Не ми дава да правим секс. Това пък няма никаква лойка. Момичета не го правете. Ивке, ти си най-голямото пикми на света. Мале, сега ще го кажа и той ще ме помисли за готина. Не са ти обръщали внимание като малка, ли? Какво става? Това показва, че първо не мога да вземат решение. Второ, така иначе вече си яла нещо, част от себе си, част от енергията си. Направи го. Свърши се работа, бе. Направи го. Не го преди той нещо. Ти коя си, бе? Ти нормална ли си, бе? Някакви тинейджърки, дете гледат, ще са такива. Ивка го каза, че... Направи го. Ще го направим. Ивка, имаш късмет, че няма вече лов на вещици. Като умираш няма кажеш, ей, колко малко ти лапнах. Слава Богу, ще отида в прах. 16 век щях да пиша доклад против тебе, заклевам се. Да пия ли малко ли пил, а? Ти любимата категория порно. Нямам любима категория. Не гледаш ли? Отиваш на подкаст, мале, силно ще прикарам за работа и за някакви други неща, дето съм постигнал. Как го обичаш, бе? Дълги шлонги или големи задници, или обичаш такова някакво kinda садомазо. Тези хора са достигнали 10 годишно развитие на мозъка си и са казали пауза.